Какво става, хора? Днес пак ще снимам на Gangster Vegas. Така, ще направим една мисийка. И почвам ви покажа как да се качате на една пирамида. Сигурно я знаете. Има евент! О, ще правим веднага бате евента. Соло евент е, добре. За този мотор, ако сме в... мали то по-готин. Почваме веднага бате евента, аз ви казвам. Добре дошли, така. Има някакви гати скиминг. Това с парашутите, ние в това сме много добри. По-скоро аз съм много добър. За вас не знам. Гати. Аз сме гати бързи, аз ви казвам. Няма смисъл си отваряме парашутите. Тук има малко смисъл, че ще отпаднахме. И тук го правя. Плувай! Добре. И рунд трети сега правиме. Опа, завой. Не! Опа, не натам. Прецаках губате. Май. Нищо бе. Даде ми такива 5 бронирани жилетки, гатякото. Сега да видим таблото на кое място съм само. Ма това ми е първия път все пак. Какво? На кое място съм, не разбрах. На първо е някакъв гангстер, не знам какъв. Ние ще пробваме пак, защото сме яки баровци. И защото искаме пак. И до кога е този евент? Кога свършва? След 2 дена. Най-як мотор е това третия, според мене. Това се тая. Ще опитаме да го направим по-бързо са. Опа! Вижте колко сме бързи. Това превъртаме. Ние сме от уния летящи катерици. Такива сме ние сме машини. Машини сме ние. Парашут! Май пак го прецаках, хора. Не съм сигурен. Трябва ли са ми още 5 секунди да го направя за 3 звезди? Нищо, ние пак се опитаме да го направим. Ако направя 4 звезди, мога да получа този мотор. Аз искам това, вижте колко е як. Аз съм... не знам кой съм. Чакай само да видя колко минути е станал клипа дълъг. 4, след малко ще го спирам. Време се обработва. Аре, този евент го правиме и спираме с клипа. Роги.
Готови сме. Така. Опа! Never give up. Ние го направихме, бе, бате. Само е това последното трябва да го направя успешно. Защото миналите 2 пъти не го правих. Или 3 ли вече, не знам колко са. Роги Доги, давай! Не! Прецаках всичко! Ами хора, прецаках всичко. Еми нищо, пак получавам някакви пари все пак. О, вече съм в топ 750 и мога да получа този мотор, хора. Аз точно не го искам. Аре, правим го последен път с това и спирам с клипа. Така. Дай напред. Къде се буташ, бабичко? Как? Върху него бях? Не! Бу! Явно тъпите хора са направили така, като паднеш върху това, то ти такова, измислят ти, че не си паднал върху това и директно си умираш. Ей! 5 секунди бонус, 17 значи имам сега. Май. Или си 12 още, не знам. Ей, парашута така. Що, превъртаме? Този вент вече го правя последен. Ей, 4 звезди, хора! 4 звезди! 4 звезди! Направих го бата за голд. Ей, вече имам и гранатите. Кюб. Континю, сега ще видим на кое място съм. Некой от първите дано. На 564 място, хора. Яре, чао, това беше за този клип. Това получихте от този клип. И довиждане.